Мами! Кани! Какво е за? Хайде, ходи. Хайде, ходи. Хайде, хоп, хоп, хоп. Браво, танцуваме! Първия танц! Айде пак! Робин, и ти ли идваш сега тук? Оле, ревнивчо! Айде, мами, айде, меренге! Еха, ето, на 4 месеца проходихме. Я пак, я. Браво! Браво, мами! Ама много си сладка. Радваш ли се? Имаш обувки? За първи път сме сложили обувки. Днеска за първи път. Те са ни от Америка. Хайде, стига толкова да ходим да папаме и после ще има усмивки да се раздават и нови снимки. Голямо момиче. Голямото момиче. Усмивче сладко.